фиксирам. Да, не, тук. Yes. Така, в момента показвам статично разтоварване в релаксация, работа в група. Фиксираш с лакътя, хващаш така и работиш. Ето това ти е. И използваш този крак, виж. Пускай. Ето това ти е. Ето това ти е. Не, ти си отпусна, дори ми си, че няма терапия. Така. Пусни си кръка. Така. А сега фиксираш на права линия. Ето така. Дръж този хват. Ела малко напред. Още. Какво правиш? Правиш напъни. Ето така. Стой. Напъни и разтваряш. Разтваряй. Хвана да отида. Разтваряй. Така, какво става в момента? В момента отработваме пълна фиксация на гръбначния стълб, но работиш с разтворени крака, махаш този крак и разтвариш крака, ела насам, да. Успоредно застани, този крак ти е на същото място, клякаш, нагъзваш се, навеждаш се, още, не клякаш, ставай. Така само разтваряш крака, разтваря крака и работиш настрани, точно така. Разтваряш, държиш позиция. Сега цялата ти тежест, като се обърнеш, завърти се. Въртиш се, преместваш. Върти се, да, давай. Точно така. Ела малко назад. Хвани сега задно, дай ръце назад и си ги хвани. Хвани си ги, не, задна, но обратно. Дай ръка назад и дай тази ръка задна. Така, и в момента същото упражнение, само че тук не натоварваш. Давай, това е. Ето това трябва да правиш. Стой. Още. Готов. Ти си. Все едно ще скачаш и си спринтьор или еквилибрист или състезател по водно плуване. Натоварвай сега малкият трапецовиден и голяма трапеция натоварвай. Ръцете може да ги задвижиш, може да ги обездвижваш, както ти е удобно. Целта ти е гръбнака при натоварване да отива в релаксация. Коленете в момента са фиксирани в окисление, усеща се натоварване и по този начин вдигаме кръвообращение и засилваме лимфотока. А сега разтоварваш и започваш с леки изкарвания, изправи се на крака. Вдигай, пускай. Сега фиксираш с ръце надолу, още една ръка, двете ръце и стабилизирай си хода, като изкараш единия крак напред, единия назад и даваш само с коляното. Това ти е. Фиксация върху гръбнака фиксираш, върху гръбнака. Така. Упражнение стрела. Пълното упражнение. Спираш. И сега взимаш напред. Вземи напред. Назад отиди, назад. И напред даваш рязко и падаш. Ти се държиш, но падаш. Целта ти е да паднеш. Айде с това да фиксираме. С ето това. Да падаш насам. Вдигам това. Фиксация с допълнение. Държа. Ти си. Падай. Падай. Тук падай. Само гледай тук да не си предсакаш.
Мъжкия орган. Да, бе. Докосни го. Напред, давай. Напред, напред, напред. А сега се завърти. Също правиш, само че отзад. По същия начин. Стой, фиксираме тази част. Сега сваляме надолу. Вдигаме нагоре ластика и фиксираме. Двата ластика са фиксирани. Фиксирани, фиксирани. Ти си. Стой. Можеш. Държа. С теб съм. Така. Сядаш. Ставаш. Сядаш. А сега работиш с лакътните към себе си. Натоварвай амплитуда и сядай. Пускай се. Свободно падане. Свободно падане. Отпускай коленете. Точно така. Това се прави, когато имаме изключване, нахлузване и изместване на коляната чашка и при разкъсан менискус след 15-дневна основна рехабилитация. Фиксирано. Упражнението се прави 2 пъти по 12.